Здравейте отново от нас. Този път малък сейлинг трип. Малко ще плаваме. Късо. 15 мили от тук до една марина преди Порто. От Повоа де Вързим до Порто. Подготвяме лодката в момента. Тачето пие едно кафенце. Но малко съм, както винаги, леко притеснен, като тръгваме от марина, защото вижте колко сме близо до тази лодка. Толкова близо, не знам как ще излезнем без да ожулим човека до нас. Може би той е на лодката си, може и да го помолим да дойде да помага да си пази лодката. Но за момента идеята е, вятър идва ето от тази посока, или иначе казвам и бута към понтона. Така че по-вероятното е да се заврем в понтона и да покрай понтона. По-вероятното е да минем и да се леко ожулим с фендери. Имаме фендери, наричат се кранци на български мисля, на английски фендери. И може би ще е окей така, сега ще разберем. Надали ще мога да го снимам това тръгване. Но ще направим лек апдейт малко по-нататък по пътя. Ето го, е така, вятъра ще ни натиска тук към понтона и се надявам да не ожулим на човека лодката от една страна. И ето ги въженцата, как сме ги подготвили. Това въже сме го завъртяли ето така. Нарича се slip line, не знам на български как е. Станислава, тачето, ще го отвие оттам и просто ще го пусне като е на лодката, аз като давам назаден. По този начин ще придържаме лодката по-към понтона. Иначе това ни беше местото за месеци нещо. И тук направихме и камино и така нататък. Но време е да се местим малко още на юг. Еми така, палим двигателя сега и правим последно загряване. Ще си поговорим как точно ще изкараме и тръгваме. Така излезнахме, без да ожулим нито една лодка. Браво на нас, ето двамата. Даже и нашата не можахме. Точно да, даже и нашата не можахме. Много сме доволни, но сега излизаме в така наречения Атлантически океан, където вече там е сериозно. Вълнички, работи, лобстер потове, това е марината пред нас. Тук са рибарите, орки, посадки, да. А тук трябва да се излиза малко внимателно, защото ето там има една плечина в далечината, която даже като си е отишло прилива, като няма прилив, low tide, се вижда пясък. Така че червена... трябва да мина между червената и зелената. И тук гледаме дълбочината, ето я, 6 метра е в момента, което е окей. И така, и след малко ще излезем от марината, ще вдигнем платната може би даже, и продължаваме към, не мога да произнеса името на марината, в която отиваме. Преди Порто е нещо Лакшошуши, ще видим как точно се казваше и ще го сложа като надпис в видеото, защото не мога. Ама тук е пълно с тия зелени бойове, които трябва да са ти... Не знам къде трябва да са ти. От лявата страна и така наречения порт. Да, както казва тачето, не знам ли се записа на микрофона, трябва да ти бъдат от ляво, от порт сайда, ето от тук, тези зелените. Така. Почваме да свиваме. Там има някакъв обстъкъл. Това означава, че трябва да се мине от запад. Този марк, когато са два триъгълника надолу, означава, че трябва да се мине от западната му страна. Само, че ние няма да минаваме покрай него, защото излизаме ето нататък, а ни е изхода. И така, внимаваме, караме внимателно и се надяваме за добър пасич. За сега това е. Ще попреберем малко фендери, въжета. Може да кажем чао на Повоа де Вързим. Изкарахме си добре. Може би пак ще се видим един ден. Сега продължаваме по другите места. Еми, вече сме си в океана, много близо до брега обаче. Причината за това е тези косатки. Тук в този район, преди 6-7 дни е имало косатка, която е
счупила отзад ръдъра на една лодка, сейлинг бот. Тези косатки създават големи проблеми последните 4 години. По статистика са счупили над 800 лодки тук в този район. От тук до Гибралтар сме в тяхното поле. Те са така наречените Iberian Orcas, иберийски косатки, или как се казва. И нещо им стана и започнаха да чупат отзад ръдъра, където се управлява лодката, минават и го чупат. И първо лодката остава без управление и трябва да се изтегли от спасителните служби. А второ, има няколко лодки, които като се отчупи ръдъра, се получи голяма дупка и лодката потъна. И затова сме супер внимателни. Тук португалското, испанското и френското правителство имат всяко различно мнение какво трябва да правиш. И испанците казват, и французите казват, трябва да си на под 20 метрова дълбочина с лодката. Но под 20 метра си е там скалите. Е, отсреща е брега. Там е скали. Отидеш на 20 метра, е малко рисковано, пък за лодката. И е много объркана работата. Португалците казват, ако дойде косатка, спираш лодката и чакаш да си иде. Което се, май се показва, че е грешна стратегия. Испанското правителство и там тия, които правят проучване, казват, дойде ли косатка, даваш газ, колкото можеш бързо да излезнеш от зоната. И понеже те ловували на определени зони. И ако зоните били около 2 мили, и ако не си в зоната, обикновено не те закачва. Ако си в зоната, тогава те закача. Сега хората, които изследват косатките, казват, че те не атакуват с цел нещо на нас да навредят, а си играели. Дали е така, не мога да кажа. Но за сега няма жертва човешка. Нито от косатка, нито от потънала лодка. И се надяваме всичко да мине нормално. На тема човешка жертва от косатки е имало 6 човека, мисля, целия свят, убити от косатка, и то от косатки, които са били затворени в разни увеселителни паркове. В повечето случаи косатката пошторява, става и нещо, писва и да е затворена и айде, убива си треньора. Но така на в дивото няма случай за сега на косатка нападнала човек. И така, мога много да разказвам за косатките, ама ще спра. Друга такава една интересна новина за нашето плаване днеска е, че се е усетило земетресение 5,3 по скалата на Рихтер на юг от Лисабон. Нямало такова информация и няма предупреждение за цунами. Ма сега едно цунами ни трябва да мине от тук и само това ни изпотрява. И отгоре на всичкото, рибарите тук всичко хвърлят с едни лобстер потове, затова така се върта непрекъснато. Защото тези лобстер потове плуват във водата, с едни кутийки отгоре им слагат и тъй като не ги видиш, минаваш през него и там си оставаш. А тук е насеяно такива. Лобстер пот, значи една е така, не мога да покажа колко голяма, ама да представете си една така от главата ми до тук щайга, която стои на дъното, метална клетка, която стои на дъното и рака като влезне вътре или лобстера не може да излезне. Просто има така като влезе, няма как да се върне. И така ги ловят, отгоре са вързали едно въже на тази метална клетка, което стои отгоре връзано обикновено на пластмасова кутия от, да кажем, от някаква... Да, бочка. И трябва да ги виждаш, те са ни мънички такива, и да ги обикаляш. На някои им слагат едни знаменца, но си е трудно да ги видиш непрекъснато. Та така. Еми, стига съм блещил, че стана много дълго. Сега ще ви покажа какво представлява един лобстер пот. Ето това знаменце отсреща. Ето го там. Чакайте да зумна. Ето това знаменце отсреща е лобстер пот. Трябва да се внимава, защото е пълно с такива. Ето там отсреща ни е и марината. То е едно голямо пристанище се оказва, където има и нефт и какво ли не е още. Надали камерата може да го заснеме, но ето тук някъде има ни високи такива високи комини или са какво са. Та може би там отиваме. А вчера
нали, обичаме да ходим. Ето това цялото крайбрежие до Поводе вързим зад нас. Го проходихме пеша. И духаше един силен вятър, но въпреки това беше много приятно. Много, много приятна разходка. Това е от нас. Сега ще продължаваме да си пием кафенцето, което сме си го направили в ето това термосче. И ще се наслаждаваме на приятния ден. Няма никакъв вятър, затова и платната не са опънати, защото е безмислено, има 5 възела вятър и сме само на двигател. Така, вече сме на входа на пристанището. Сега ще подредим въжетата, да си имаме готовност, фендерите, кранците, иначе казано. И влизаме ето там. Изчакваме ето този голям кораб, огромен. Той даже свирна, не знам дали свирна заради нас или просто така е, като излизат, че трябва да свирнат. И продължаваме навътре в пристанището. Така, Еми. Тук има някакъв плаж, изглежда много красиво, после ще се разходим. Нищо, че е така малко индустриална зона, изглежда си хубаво. Тачето ще кара, ще ни вкарва както винаги, тя ни вкарва в пристанищата. И като наближим там вече за марината, ще видим кое как ще паркираме. Айде, да почвам да слагам. Marina Porto Atlantico, Marina Porto Atlantico, this is sailing vessel, Чунитуту, over. Опитваме се да се контактнем с Марина там, а никой не ни отговаря. Ето го иначе входа, отпред пред нас. Сега влизаме и се надяваме да си намерим место, като не ни отговарят. Ще е така. Добре. Айде сега да се подготвим за докване. Ами готови сме, вързахме се на понтона за гости, спирам двигателя. Това можеш да си хапнем по едно бомбонче. По едно бомбонче, каза тачето, можеш да си хапнем. Ето и е маринката, понтона, айде ще ви го покажа отвратителен. Целият е направо от Гларуси, цак-цак, отвратително. Сега ще трябва да отидем до Марин офиса да видим къде ще ни преместят. Понеже ще стоим 3-4 дни и казаха да им се обадим, като дойдем на понтона за посетители. Ама сега първо ще хапнем по един бомбон и тогава. Така, пристигнахме, вързахме се, всичко е 6. Вързахме се на понтона, на местото, на което ще стоим. Преместихме се от визитър понтона. Ето сега може даже да ви покажа, ако искате. Една секунда тук да сложа една преградка, защото тачето се къпе и като излезне да не. Ето я преградката. Ами, ето това ще ни е местото за следващите поне 3 дни. Рибките долу плуват. Ето я и нашата красива лодка Juniper. Сега ще отидем да се разходим, да хапнем нещо, да видим някой друг ресторант, някой друго магазинче сигурно. И така ще се помотаем из градчето. То е малко, тая част тук е индустриална, но прочетохме, че нататък има някакъв по-старинен град. Та ще видим какво ще ни поднесе като изненада. А сега, докато аз чакам тачето, една бира за добре свършена работа. Бира от Галиция. Това е галицианската история. Еми,
Това е едно малко пътешествие пак, късичко с лодката. След като минат 3 дни, има така лошо време, а имам и малко работа, трябва да се поработва от време на време, не може само да се мотаме. Ще пробваме да продължим на юг и ще направим ново видео за сега. До нови срещи, се запишете за канала, за да виждате новите видеа и така нататък, ако искате. Чао!